По обяд, освен пред пункта за вакцинация на възрастни в столичната болница Света Анна, опашка се образува и пред този за имунизация на деца между 5 и 11 години. Казахме им, че ваксината пази тях от болест. А вие самите вакцинирани? Да, с 3 дози. Ти знаеш ли за какво ще те вакцинират сега? Аз знам, за коронавирус. Да, за коронавирус. А страх ли ви е? Мен да. Мен не. Не сме имали контакт. Браво. Само видях ваксината, дори не усетих как ме я слагат и дори не разбрах кога ми я изваждат. А първият сертификат беше издаден на 10-годишната Ева. Тати взе решението да се вакцинирам и аз съм съгласна с него, защото искам да ходя на училище спокойно, без да се притеснявам, че мога да се зараза и да не ходя на училище, без да си виждам приятелите, защото бяхме в онлайн обучение за доста дълго. Първо ми беше доста страх, но после разбрах, че то минава за секунда и защото е много малка дозата от ваксината. Лекарите ми казаха, че не трябва да се притеснявам, трябва, ако ме е страх от иглата, да не гледам иглата. До сега за ваксина в болница Света Анна са записани над 100 деца. На този етап ще се приемат по 20 на ден, но при повишаване на интереса от лечебното заведение са готови да ангажират и повече лекари да се включат в този процес. Ваксини има достатъчно, заяви доктор Георгиева. Извършва се пълен физикален преглед, разпитват се родителите за наличие на някакво заболяване. Гледаме децата да са спокойни и да им създадем предразполагаща обстановка. Ако детето повиши температура, особено над 38 градуса, да дадат обикновен медикамент, който дават, когато детето и по други поводи повиши температура, парацетамол или някакъв друг такъв медикамент. Вакцинация не се препоръчва, ако детето е болно. След нова година в лечебното заведение имунизации на деца ще се извършват всеки петък след предварително записан час.